Днес ще покажа една рецепта, за която е време и отдавна се каня да направя, да я споделя с приятелите, а именно как се маринува чернокоп. Къде е чернокопчето? Най-важната част е саламурата. Това е саламурата и как се тества. Тук има 3 литра вода, в която съм разтворил, така се случи, не знам дали с друга сол ще стане, 500 грама от бургаските солници. Много е важно да отбележа, от бургаските солници е солта, черноморска сол и черноморски чернокоп. Ето го, чернокопчето, много хубаво мазно. Днеска клъвна на 10 лева на пазара. И най-важният момент е яйцето. Снимай да се види колко плува яйцето. Ето яйцето. Трябва да плува точно ето толкова. Не е 5 стотинки, не е лев. Точно толкова трябва да плува яйцето.